4 to the floor. И какво става, хора? Днеска сме в Ендъргода. Тази база си я бях харесал още миналия път и само чаках да й падне пауъра. И то верно така стана. Ето вижте, FF, аз имам краставица. Виждате 69 от 59 пауър. Така, другото нещо ново е, смених си скина с син, защото много хора го имат скина и просто реших да си оправя color correction, някакъв color correction на скина. И сега изглежда малко по-различно от другите, защото много хора просто ползват този скин, което не ме радва много. И искам направо да влизаме. Видим тук сега F-Map. Така. Чакайте само върха. Видим от средата направо F-Climb. Border Sheet. Добре. Колко клайм остана? Че те пия фарк, че тук ще топличко ще стане. Така, FF, аз имам... Добре, защо се на спейс, ако дяволите и си имам красица? Значи така ми остана още 5 клайм да... 5 лен да клаймна. Climb all. Аре бе, това колко леера има, баси майката, че. Ба. Ти тука... Нещо, това че не ми харесва, ама... Чакайте, отгоре ще ходя да клаем. Мога ли? Да, добре, поне това мога да направя. Така, display. Да, от доста време се надам на тази база, мислех да замерям стенти, обаче си към няма смисъл да се занимавам. Просто те бяха още тогава доста овър. Клайм, нали? Някаква ендър перлица, нещо няма ли тук? Ето. Вече се оправям, не съм толкова болен. И така, виждате, тук още трябва да клаймим. Така, бокуци, прости, колко ще имаме. Не ще взимаме да има. Това си е много голд. Това си е много... То често ще кажа, че ми харесва. Значи така. Доста добре. Какво има тука? Охо! Какво пише? Ендъргот томбола. Опа, не в този час. Те ръгаме тука за са. Но да се върне някой пич. Ухо. Баяйте ми. Става. Какво има? Някакви букуци. Още букуци. Още букуци. Букусите трипар, колко е. Букуци. Ето ми идва идеално. Моли! Как ми изгря душицата това. Идеално. Такова още букуци. Много шумни тия често е. Баси майката те направих тук. Готов на 0%. Звучи доста интересно. Нищо не промених общо да те ендър често. Така. Нещо интересно. Така, още някакви буклуци. Пак някакви... Тук са някакви противници, прости, някакви такива евент айтеми. Тук още някакви простоти. И тук, нали така. Не мисля, че има още айтеми, тук има. Не. Ми... Тук има някакви... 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 Тук има някакви...
Направо да ги оставя. И взем каквото можем по другото. Направо ще го смятнем. Или си чува, въобще трябва ли ми да го смятвам? Не, няма го смятна, ще ви покажа координатите и който първи иска, нали, да стигна тук да взема останалите айтеми. Ще не ми се занимава въобще да ги смятвам. Така... Да, бе. Това дали ще ме бекна къде трябва. Set home rate. Така, хубаво сиденче. Тук това ще ви го оставя. Това ще ви го... Това няма да го оставям. Като цяло Diamond Kit ще взема тук, който му се разкарва за тия Iron Key. Дай ме още чести, бе. Какво е това тук? Чакайте, че ме тормозят. Както виждате не лагва нета, малкото е така. Ко става, бе? Баши майката. Усещам бот атака. Добре, усетихме бот атака, усетихме как ми отива нета по дяволите. Така, тук някакви други прости не. Нещо друго скрито не. Няма скрито покрито май тук в тази база. Някаква интересна глава, не знам. Добре, защо ми лагва? Защо? Пълса! Този сървър направо умира днес. Ще взима голденките, тияйти. Това не ми трябва. Това не ми трябва. Тия три плахука ще ги взема, това ще го взема. Добре. Home. Карен. Какво ми остана? Тук някакви айтеми. Чува си изобщо да ги вземем ли, ама. Така, back. Да са въобще някакви пълни букуци. Често с прочетворките ми хареса. Това не ми трябва. Тук какво имаше в това? Може прочетворки. Добре. Чайте си изпразна и пивито там направо. Йей. Пишете в коментарите си, ако ще и пука. Искате ли да снимам някакво едно в едно в там, примерно или в Кохи или в Guildcraft. Аз казвам, че снимам, а вие пишете си все пак. Искате ли, не искате ли? Знае се, не се ли знае. Така. Това ми трябва, това ми трябва. Това ми трябва. Шарата тройка. Въобще къде гледах преди малко? Един бог знае. Така. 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 Тук ми ще е вземане. Това мога го взема, че трябва да пускаме по-още някой ден. Тия репитери, че доста често си троша кенаните, вие знаете това. Тук май всичко видях. Защото съм сигурен, тук няма нищо.
Не си изпразних пивито примерно, няма проблем. Тук някакви тройки. Това голът е... не, тази кирка не е лоша и тя не е лоша. Тук е нещо, дето може да ми хилпне. Някакво. Не забравям тук тяхти. Значи така. Както цяло, рейда не беше нещо толкова епично. Все пак си някакви прочетворки. Какво е? Хейс двойка. Шит. Така. Какво? Фиксвани, чайте са. Ощупим този чест. Дали ми стече фарката? Да, шит. Тук някъде ли имаш фарка? Файерка, пъла са. Пъла са. Правя. Аз откъде влязах? Някъде иде. Тук. Тук. Шит. Ендърпер ли някъде? Ето. Така ни гълтаме тази плошенка. Изпихиваме. Ще така излизаме. GG. Аз как обичам да си гличвам. Само къде е тази дупка да запуши с... Не, няма да е става така. Май да те на тази дупка, знаете ли какво? Така, и тук. И тъй. За някой, нали, късметлия. Който да е. Почти дада. Малко бавно пише, ама какво да направя. И нали, дой тук я намери, и това са координатите на базата, на топа на недъра, който първи стигне, може да се счита за победител на някакъв рън giveaway, нещо такова, както искате си го попробайте. Чайте, вие моля ви дам още нещо. То full sword от мен още. И така, благодаря ви много за гледането, ето ви пак координати си вижте. Благодаря ви много за гледането и чао-чао!